Така, както гледате, снимаме положението и сега спим и почваме. Едно, две, три. Топи! Топи, Оскар! Кой е? Какво е? Ау! Яко е? Гутна се. Яш пуканки бързо, Зай Байо! Айде, бъдете пуканки, бе! Зай Байо, дава ти помощ да оздравееш! Ето гледайте хора, топам! Бачи гадно! Ти не ме виждаш. Я? Чакайте. Не е повинно, спока за малко да говорим. Няма нищо. Другото кое? Това не го пия. Я. И аз. Ай, пустай на глъскам. Найкс! Ти го тъкси аз. Аз ще го изпия на изгледайте ма всичките. Давайте, давай. Ама искам да плащате. Давай. Дали ще го спие, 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 дали ще го спие. Той го спи. Нещо. Няма повече.